96-та минута, четвърт. Благодарение на поредното великолепно попадение. Стълб. Аплодисменти от Христо Янев и ЦСКА с това, че в настоящата си формация, с този бюджет, с този потенциал, с този талант, ЦСКА трябва да вкарва и го прави. Трета минута, Джеймс Ето с фамозно попадение във вратата на Славия. Сушата е прекъсната. ЦСКА е напред в резултата, нещо, което не се беше случило от домакинството. Граничната линия. Пастор. За Джеймс Ето. Удар на Джеймс Ето. Великолепно попадение. 34-та минута. ЦСКА удвоява своя аванс. бива шанс обаче за Чорбаджийски. Той пада на тревата. Джеймс Ето, гол! 96-та минута, четвърти удар на Джеймс Ето се превръща в попадение. И то вероятно в победно такова. Когато носиш след тях, ще бъде вечна. И утре винаги има нов шанс. За ЦСКА шанс е свързан с Леандро Годой. 2 на 2. Кошмара се превръща в кошмар за Славия в 50. Ще има промяна и в ЦСКА. Подаване сега към Годой. Възможно за Ето, който бележи. А в този момент искрата в червено се разпалва. Нова Варна. Добри действия междувременно от Кардосо срещу Джеймс Ето, но полузащитника на ЦСКА възстанови позиция. Изглеждаше чисто отнета топката, след това е хубаво подаване. Това е възможно за ЦСКА, 1-0 за армейците. Най-атрактивните са наблюдавани отбори. Възможно за ЦСКА, топката не е изчистена. Джеймс Ето стреля и отбелязва. Два от трите завършили до днес матча. Идрис остана в игра за 90 минути и сега възможност за ЦСКА. Гола е на лице. А червените откриват 10 минути преди края на първото полувреме. Огромни комплименти тук на сметката на Джеймс. Два пъти. Само за да загуби след това, но и да си върне притежанието бързо. Соле към Брахими. Той овладява на гърди. Изстрел на Брахими. 2-0 за ЦСКА. Получава. Спас Делев остана на фланга. Максе Бонг обаче прати топката в краката на Джеймс. Рейта е вдясно. Ето намира Пiedrahita. Той може да стреля. Прекрасно попадение. 2-0 за ЦСКА. Още един гол шедьовър от Алехандро Piedrahita. ЦСКА. Няколко крачки от топката остана Йоанис Пита. След това Майкон се подхлъзна. Джеймс Ето технично комбинира с Пастор. При какъв резултат обаче ще дойде края на първата част? Възможно за ЦСКА. Удар към вратата. Топката е в мрежата. Тук футболист на Берой падна на тревата, но никой от състава не сте разумел. Сме и то в гостуване. Исак Соле. Наслада за окото е този футболист. Когато се намира в подобно футболно настроение, Андрей Йорданов. Шанс за Пита. 2-0. Точка на спора. Има обаче маркирана и засада. Е позиционирано на точното място. А зародиша на тази контрставащ. Ето, в точния момент намира Пита. Сам срещу вратария Пита. 2-0. Топката на фланга и отново. Центриране. Ето, има време да се спре топката. Да отпита удар. Не Питас в дербитата, в които участва. Паса сега именно към него. Ето го момента на Йоанис. Джеймс Ето. Хубав пас за Леандро Годой, който ще потърси второто си попадение в сблъсъка. И то е факт. Срещу ЦСКА. Подаването е към Йоанис Питас, който ще се възползва от нерешителността на Ханс Кристиан Бернат. А ЦСКА отбелязва трето попадение. Лежи на тревата Лео Перейра, след като получи удар от Борислав Цонев. Ето шанс за ЦСКА. Брахими в наказателното поле. Брахими бележи. Към левия фланг, където е Йоанис Питас. Ето, превзема терен. Решава и да стреля. Тук правилно играта е оставена да продължи. Исак Соле. Страхотен поглед. Piedrahita копва топката зад Димитър. Което са много интригуващи думи. Джеймс Ето с хубав удар. Спасяване на Шейтанов. Се е променила. Да не се набляга толкова на тактиката, на идеите, а по-скоро на свободата. Получи свобода. 5 минути. Разбира се, смятайки
И добавеното време, защото ЦСКА ще продължи да атакува. И при поредната атака армейците отбелязват в 69-та минута. Джеймс Ето отново получи паса между линиите и комбинира с Мохамед Брахим. Надясно за Ето и той може да стреля. Прави го Ето! И даде Ето от подобна зона през сезона. Хубава топка. Удар с глава на Годой. 1-0 за ЦСКА. В краката на Мика Пинто и той не успя да си шига позиция. Триане. Джеймс Ето пак стреля. Точно изпълнение, но пък един от хубавите удари на ЦСКА. Продължи участието си в срещата. Ето с центриране. Той изглежда добро. ЦСКА изравнява резултата. Ето, че Йоанис Питас излиза на сцената. Джеймс Ето. ЦСКА печели купата на ЦСКА, нещо, което виждаме до какво води. Още веднъж португалеца. Ето го неговия удар по диагонала. Неточен такъв, но и забележете, първи за ЦСКА. Ботев в Пловдив. След финалния двубой. Гютучи търси позиция, от която да стреля. Удар рикошейки Срещата на колежа с 1-2. Йоанис Питас овладя тази топка. Хитро отиграване на Йоанис Питас. От Кабов. Комбинира надясно с Ето, който хранител. Мартино продължава да владее, връща към Ето. И отново Ето ще стреля отдалеч. Григоров лови без никакви проблеми. С крайните бранители в Джеймс Ето, който се изтегли вдясно. Много добра техника от Джеймс Ето, който продължава да владее топката. Баразили! خوان 2000 هدف التقدم. بامتياز الجزائر يصنع ربيع الترجي. شباب بلوزداد التقدم. احمد سيد زيزو احمد سيد زيزو علي يوسف يتمكن من هز عن طريق بودبوز يوسف لابن البرازيل ايفرتون دا سيلفا الله الله الله.